Ето една бърза рецепта за вкусен хумус. Нужни са ви 400 грама нахут, сусамов тахан, кимьон, лимон, червен пипер, чесън, сол и зехтин. Тъй като използвахме предварително сварен нахут, го измиваме хубаво по течаща вода, след което го слагаме директно в блендера. Време е да добавим и останалите съставки, като по класическата рецепта сусамовия тахан е 2 супени лъжички. В нашия случай добавихме 3, тъй като обичаме да има малко по-наситен вкус. Изцеждаме един цял лимон, като внимаваме да не попаднат семки от него в блендера. В нашия случай попаднаха, затова се наложи да ги вадим допълнително. Обелваме и добавяме 2 скилитки чесън. Добавяме и зехтина към останалите продукти, като ние го сложихме на око. Решихме да добавим и малко сушени домати, като ако не обичате, може да ги пропуснете. Слагаме няколко купчета лед, тъй като имаме предимно сухи продукти в блендера и така ги предпазваме от загряване и евентуално готвене. Общото количество вода, което добавяме, е към половин чайна чаша. Добавяме сол на вкус, кимьон и оставяме в блендера за още няколко секунди. Тук добавихме и останалото количество вода. Ако сместа ви се струва гъста, винаги може да добавите още вода, само гледайте да не стане прекалено течна. Може да го сервирате с маслини, сушени домати, краставици, а самия хумус да поръсите с ситно нарязан магданоз, червен пипер и малко зехтин.